кара булдозера, сега ще го накарам да заравни тога. По-малко. Ами някъде към 20 ме е най-късно. 10 за басейн и 3 за море. Основният разход на стопаните на плажовете найма. Ние предни години така направихме по възможност, нали, така отстъпка, но тази година предвид шоковата инфлация, на която всички сме свидетели, не по наша вина, ние нямаме място, нали, и възможности да правим такива отстъпки, които сме правили предни лета. Още повече ние сме силно обезпокоени от това, че всяка година нашия наем и нашата концесионна вноска се индексира спрямо инфлацията. Тази година инфлацията, обявената до момента, между 15 и 16%, т.е. нашия наем ще скочи спрямо предното лято с 15-16% отгоре. Така че сме силно обезпокоени от към това дали ще може да покрием и многобройните изисквания. Говоря за обезопасяването на плажа, говоря за медицинските изисквания, говоря включително скъпия ток и вода, защото ние трябва да предоставяме на хората възможност да ползват и туалетни, и душове. Знаете, всичко се е вдигнало неимоверно много. Друг голям проблем пред нас също се оказва и липсата на кадри. Това, че сме защитили и сме спечелили дадената концесия с цена по договор, не значи, че ще сложиме тавана. Ето тук на плаж край море, аз не давам и не предоставям и не изисквам тавана, който ми е по договор. На мен е по договор, цената ми е 10 лева на чадър, 10 лева на шезлонг. Но аз тази година ще коригирам спрямо предната и най-вероятно ще ги давам на 6 или 7 лева. От курсовите винаги процента е 80 към 20. Това значи за басейн, ако имаме 20 или 30 човека завършили, това значи, че 7, 8 или 9 са за море.